Аз имам... Къде седи директорката на библиотеката? Яна. Благодаря, че сте мои гости, че тази вечер дойдохте на моя концерт. Миналата година бях при тях. В библиотеката има една зала, в която има вещи на известни хора от Бургас. И аз тогава така им подхвърлих нещичко и може би виждате тези два тоалета, които аз съм ги носила на концерти в НДК. Те са популярни от мои снимки, също има издадени дискове с тези дрехи. И всъщност тази вечер аз искам да подаря на Окръжна библиотека тези мои два тоалета. Един аплауз за Окръжна библиотека Бургас. И ние продължаваме. Айде, маестро, ръцете на пианото.